Здраво, другари, здраво, криптореволюция. Така правям за камерата да видам дали работи добро да зумира на моята фаца. Кое шо малко луѓе само сака да ја гледат, другите ги интересира само да ги кажувам за чуда, како преку ноќ ќе станат трилионери. Али тоа само вашите сонови, а у реалниот свет ќе треба тука да листате. Чекай, шо 108 или не ли беше 111 или? 111.600. Тия браче китовите, значи, досадне се више, брат, сега. Ама не може да ги укрием, брат. $3,600. Сметайте некој да има 50 биткоини нон-стоп да ги играе. Ја планирав, али нели, ви кажувам за Македончето да просперира и да го направам, кукам и брат, видеца се имам, брат, дай нещо гейминг да играеме, брат, кредити за глави, дай нещо да играеме. Брат, жена ми ке ми спада дома. Професионален геймер съм, ке играем 8 сата и 12. Айде купувай и тука карактери, херои и чуда. Дека се сега, брат. Кафе шема, брат. Гледам ги там. На кафе и по ресторанти, на кафе и по ресторанти. Ша да ти кажа. И после други, после диаспората не уложила Македония. Брат, ша да кажа. Има геймери, полека еве на Стар Атлас се будат, имат троица нови дечки, шо стварно играат. 20 од нив играат, сега третиот денес купаднат, 20 од нив играат, стварно по многу саат, интересират се да напукат инк у портфолио. Значи замисли на толку лагинг, сецкање 300 глупости играта, нели уште се у изградба. Али другите, братче, много голем процент, треба сериозен рестарт. И тия, братче, ке ве молам, брат, много ми са интересни такви карактери. Упораки, кои ми пратат, защо не живееш в Америка. Другари, тука по улицата да шеташ, провоцират, разбираш. Я не съм бел, я не се сметам за бел. Аз съм македонец, я нямам ги тия проблеми. Я уши ко зборам на телефон, на месенджер, ко бръмблам. Мисля дека сум русин, разбираш, тук русите са и преваяли много на афроамериканците. И на другите, и на гангстерите, и од нас се плашат. Я не съм до сега ден така, що сме се сбутали, много сериозно тук бюрен. Иначе не сум имало, но погледували са ме, само му продувам, разбираш и не. Али американците се крият, другари, имат сериозен проблем, брат. Тук е, кој ми рече некој зашо не кеш да живееш во Америка. Не затоа што имат сериозен проблем со афроамериканците, другари. Сериозен, перате го мозоко на YouTube, перате го мозоко на тие нивни тамо собери што се случуват и претеруват, разбираш, значи провоцират без причини. Американците, белите више почнуват да... Тука е сериозните пачкини с 50 държави. Флорида е едино, така е по-малко. Други и Тексас. Другите държави е сериозно секој ден. Нема увести, нема да видите ништо. Во треба сега да правам, да одговарам на овај начин преку подкаст за народот да... Ама тоа е поедини. Не е поедини, какви има милиардници на ден. Илядници. Верувате ли? Илядници, има ги на TikTok, ја не користам TikTok. Идете на TikTok и гледајте, идете на YouTube ги гледајте. Ја на YouTube, ако ги прикажам, ќе ми пријават канал, ќе ми банерат. Ама тоа не е расизам. Не е расизам, ово е фейл на Байден, брат. Фейл на Байден, фейл на Обама, првиот црн председател. Фейл, значи фейл е за тоа што луѓе тука е секој ден ово, брат. Кидеш у ресторант, кидеш у бензинска, кидеш да се шеташ, јас затоа шетам на плаж дека нема. Еве зборувам со бели американци, викам брат, дека се, нели, афроамериканците, вика неки ме се дружим со нив. Значи немат ни еден пријател афроамериканец. Ние имаме најголемата амбасада деле совети за соживот, а дома е Русвајс. Дома е, што ти кажам, брат, дома е страшно, брат. Грабежи, тепачки и се крие се. Значи не можем, брат, Украинката е моја ДНК, брат. Утепа ја тај у автобусо ја утепа ко животно не се убива така, брат. Значи тука е страшно. Знаеш ли такви ретардирани, ово сам ја, браче, ако си фанам виртуелна женска. Значи тука се еве Убер, гледа постара господја излегнала, ово е Убер таксист, значи да возе, гледа без никаква причина. Нон-стоп, еве ја имам пријатели што са ми кажувале, вика страме да возиме, вика од нив. Не, без причина гледаш, ја напаѓат.
ограбуват. Страшно, народът са оставени без никаква защита. Едва чекам Трамп да направя рестарт. Значи без никаква защита, луги, що да ви кажем, страшно, разбираш. Значи ово е нон-стоп. Да вземем един подкаст камера, пишете Сиетъл там, Nightlife, ке видите. Значи да вземам сега да идам да ризикувам живото, петък, сабота, всеки ден оствари да идам да снимам с камера, по-голем подкаст, имам по-гледан подкаст, отколко аз за крипто ще кажу. И кога ми пише порака, брата бе, що толкова сбореш против Америка, да кажеш в истината, да излезеш на подкаст, що се случва, дека белите се оставане без защита, това расизъм ли? Я не съм бел, аз съм македонец, я нямам допирна точка с белите. Ако ме пращаш мене англичаните, афроамериканците трябва да вземат авион да от Англия, там да ги решат за за то ще се оправили в каквото каже го Британската империя ще е правила на цел свет и они некако усекят го това, трябва да там у Англия, брат, трябва да у Англия да я. Не тук у Америка. Тия белите у Америка тук разбираш, най-искрено белите у Америка и аз, нели, що съм ги видел, не са расисти, брат. Стануват расисти баш поради вие работа. Тук да ки мине главата. Я кажувам, аз съм македонец, я нямам никакъв проблем. Мисля, мене сметат за во. Ама на народа тук и оде преко глава. Гледай, нинджа желки по филмовите почнува веке, белите да се стават, да се презентират на афроамериканци, тази стил. Това е перение мозък от Холивуд, значи още по-голема и поделеност да правя. Белите ли го контролират Холивуд? Знаете ли кой го контролират Холивуд? Кой се сити у Холивуд? Ционистите. Не си не евреи, хазарите, ционистите. Раздели па е влада си вика. Я да не режирам филмови па на времето не съм ми дадал на афроамериканците доволно внимание. И не е точно. Не е точно, брат. Какво може белите да се расисти? Па умилен играч, Шекил О'Нил, Денис Родман, Майкъл Джордан, Скоти Пипен, брат. Па я имам в дома по унивна природна големина постери, бе, човече. Майка ми, брат, иде ми се, не знам шо, сиди ги има скинано и фърлено. Ден денеска вреят чудо от пари тия тук, брат. Шекил О'Нил го има в природна големина. То няма в толкова голема совата за залепев го на тавана, брат, не можеше да го събере. Денис Родман, що беше от това време най-скъп постър, брат, Денис Родман. Тук, например, кой е умилен играч? Леброн Джеймс. Какво може? Белите не си тук расисти, брат. Има доста расисти. Разбираш ли? Али по-случка, що и си има случено. Защото в Америка що случува, луги е страшно. Во е перение мозък, брат. Брат, ко се викаше филмо? Я не съм добро с именията, брат. Весли Снайпс. Ко се викаше? Блейд филмо. Брат. Овай кажи го Блек Пантер. Брат, аз съм пръв път съзъм имам потечено, кога умре типа от рак. Излечива болест. Русите имат сега вакцина пущат. Типа умре от рак, брат. Брат, феноменален глумец. Кой беше, забрев си го умиления глумец, човече, брат. Дензел Вашингтон. Брат, друг левел на характер, брат. Той е перение мозък в Америка. Зато не мислиш, че е в Америка. Америка е 10 години така, 10 години онака. 5 години така, 5 години още по-лошо. Брат, у Русия не е така. У Кина не е така. Може да е мала платата, да е мизерна платата и се. Щета, аз се каям, шо имаше, Господ ме има стаяна тук. Вика английска паралелка и руска паралелка. Майка ми, мене ме бе избрали за руската паралелка сега, ако ми се върна филм. Време е Югославия. Аз съм роден 84-та, брат. И ми вика руска паралелка и майка ми, не, то е погрешно, трябва английски и по-модерно. Кешки, човече, руска да се ме надели. Яки бе в Русия, жими се, кажу. Руска академия на науките, со Америка ли ке споредължи, брат? Тук сите от Русия, от Азия, от Индия, от Иран, тук тия, то е мозъко, това си тия лугито ще имат крирано и измислено, брат. Немат афроамериканците измислено, не. Имат измислено, исто доста работи, ама не си придава на значение. Не си кажуват, разбираш. Белите ще имат измислено тук. Ще имат измислено, я ние да не. Никола Тесла е от Велес. Дедо му, мислям, роден у Хрватска, ама дедо му, баба му от Велес. Кой сага нека се смее.
Че ако съм я недел биткоин, блокчейн и овие работи, не знам да найдам Никола Тесла ли кой? Не знам да проценам що е по-добро Америка, Русия и Кина и трябва вие да ми пишете опоръка, брат, що си ти у Америка? И другите македонци са Америка. Ама не кажуват нищо. От работа, от работа. Супер, тая rich neighborhood, там плакаш рента, чуда. Плакаш луди ренти. Не е проблем там, дружите се само македонци. Пък чукам, деха си тия македонците да ги видим диаспората с афроамериканци се дружат. И аз съм имал най-више афроамериканци приятели, ще се вика. До душа повече има от Ямайка. Ко се вика... забрив името. Коя беше тая една държава? Не ми тъкнува. Много кул луги имаше. Етиопия исто имаше много кул, ама не се кям, ко се беше там от Африка негде. От африканци, оригинал африканци, брат. Брат, тия си сме... По-кул фаци не сте видели, брат. Не сте видели друг левел, брат. Енергия. Не сте видели друг левел, енергия, позитивно. Тук овие веке, брат, тук, не знам. Премного гангстери, никакво образование, катастрофа. Брат, тази държава, не Трамп, не свети Трамп, не може да се рестартира, брат. Не можеш, какво ги рестартираш от 30 години нагоре луги? Какво ги рестартираш? Ако тия небърхут, тия мала са унищени, виж. Какво? Ция ги има унищено тия мала, брат. Со дрога, со сити тия работи. Най-више църни си по затворите. У едни държави е окей, у други държави не може. Айде, фанат го са марихуана, наместят го, надуват го. Да, има 5-10% има стварно расисти полицайци. Има и расисти, има и на YouTube, може да се видят и видеа со местенки и со се, али братче, 90% от американската полиция е строго професионална. Еви 80% и нека се. Строго професионална полиция, брат, и културен пристъп, и джентламе. И овие излава тук на YouTube снима, он цел ден со какви се разправя американската полиция. Ти овие го нервират, снима нещо като тук права нещо на YouTube, му се курчи, с извинение, лична карта не му дава. Полиция трябва ли да те легитимира? Той трябва с респект да му бидеш кон американска полиция. И аз съм 11 години в Америка, луги. Нито еднъжка не съм сопрен, нито еднъжка американска полиция нещо не ми се заканувала, не ми е направила нещо, нищо, зиро, брат, нула. Еднъжка съм сопрен по грешка, шо не ли ви кажу в приказната на автопато возех много по-бързо за 20 мили до сгорето и ми бяха жали да ги затворя. То беше 5 минути, 10 минути до 11, автопато лажна информация имаше пущам дека от 11 ги затворя. Я не знае друг път, не ли кое да го фанам, викам, леле брат, нов шофер тук у Сиетъл и бръзав. И му кажав на цайкана, вика, дружи, оди, вика, ти, вика, това е първ път. Он беше шокиран, ако ме отвори. Отнесе на компютъра, става, вика, ти си колко време в Америка? Ще вика, ти няма, не си сопрен нешка, ни един тикет, нищо. Викам, да. Викам, ама тикет, така не правя. Брат, и после ми кажу, бе правила, да, пръв път, като се сопре, опомена. Каква опомена, брат, пречекав го со, първо не ли бех така сбъркан, но вика, добро вечер, я така гледам. Вика, добро вечер, ой, викам, извините, знаеш, аз съм от Европа, добро вечер, културен, по-стар беше на офицер. Ой, другите ги гледам, всеки ден съм блажд, по 4-5 сата. Карат се, дерат се, музика, иритират, разбираш. Че бели тук група, културна музика, све, соберени. Овие братче тук, последно пови от Сомалия. Я да съм братче председател. Сетики ги върна нас от Сомалия. 10 пасоша не ги извадат. Това е таква некултура, не сте видели, брат. И у Собракяй некултура, и на плажа некултура, и у проданица некултура. Ама дека да ги сретнеш, никаква сомалийска култура нямат. Тия си братче пирати и трябва да се върнат там да бидат пирати. Какво яке живеем от държава, кои ще брат они да се живи здрави, имат по 5 деца, да се живи здрави. Ама тия 5 деца трябва някой да ги школува, брат. И аз съм Македония да има 5 деца, и американците бели да имат 5 деца, и афроамериканците да имат 5 деца, да се живи здрави. Сите раси да имат, то не е раси, то е, не постояте колко нещо е раси, то е пигментация, брат, не е ни боя. Църна боя го стваря не постоя, брат. Я, например, Кодидов тук бевка коли с хартия, брат. Ще да не покажем никой паспорт, брат. Белка коли с хартия, брат. Погледнете ме, гледай. Гледай. Пигментация, другари. Нема никаква, братче, боя. Пигментация, нивната изложеност на нивните предци ще се ловили. У това е защитен фактор, брат. Телото добива таква боя и по-малко прима, отбива ги слънчевите зраци.
Taj стил на църна, на браун, на боя ги отбива, а веровали или не. Затова църните имат много повече, трябва да бъдат изложени на слънце, за да го вземат витамин D. Най-више страдат от стрес, депресия и напади, затова, защото тия луги избегават слънчева светлина. Тия луги са родени, за да бидат на терен, то са ловци, бе, брат. Не тук донесел си ги оградо, пробваш нещо да ги затваряш там, у гета, у чуда, брат. Немат никакво образование, човек. Оставени се човек, ти то страшна работа да посетиш. Аз съм бил Бронкс, Бруклин, не ги знам там, Нью Йорк, целият, то е страшно да го видите. У Флорида, Чинчо вика немало. Флорида ще имам видено, брат. Гета, хорор. Остай ти там Саут Бич, Винвуд и тия там от другите нагоре. Хорор, той ял Флорида ще видел, то беше страшно, брат. Страшно, хорор, ужаси, брат. Тук живее. И аз съм дойдел тук от Македония, взимам луда плата, вие, брат, ще остане там. Као, помощи трябва на вие луги тук. Я няма сигурно да ги помагам да ги рестартирам. И аз съм, брат, ще дойда в Македония, да отворям академия, аз съм македонец. Здравие, сакам да отидам да видам Русия, сакам да видам кажи го, Кина, сакам да имам шведска, норвежка, да имам, сакам да имам шкотска, ирска, да имам там македонските тия двата клана, що са от Александър, македонски, брат. Мен тия работи ме интересират. Я, брат, не мразам никой. Я правям аналитика. Я съм дойдел тук да видам дали е това така. Кажу от Америка. Що е кажав на моите комши, ако ме? Никой ще не взема американски пасош. И аз съм дойден тук турист, да прошетам, да видам. Не се кай ги станав милионер за това, защото не ли знам дека донадам. Що да ви кажем? Значи, аз съм дойден да изтражам, да видам, аз съм тай тип. Брат, ти иди, шо сбораш против Америка? Не, брат, в истината да кажуваш, не. Значи, исто и вие шо, каже го, пишувате нон-стоп за Македония, шо живеете в Македония? Нон-стоп плукате съда сама и дъпа, не. Все нещо не ви чине, шо живеете в Македония? Шо не идете и вие негде там? Шо не дойдете в Америка, Америка била. Шо не дойдете? Сборам, дойдете в Америка. За 3 дена ки умрете колко куче на улицата, брат. Дойдете. Знаеш колко студенти сме пречекали? От мамета до границата, окей, дойде, брат, не знае, брат, дойде тук много на време, стават ги стражар, с извинени, посират си им познано от 10 на луги. Срави македонци, брате, босанци, ние смо, знаеш, шо, брате, мафия. Тук, брат, само слушаш пукани, брат, я не може да работам, виж, ки си работам, келнерч. Не имamo тамо да се курчите 20 души на един. Тук пиштоло играе, другари. Пиштоло, тук е реално, тук е GTA. GTA, луги, каква Америка ти е там, диаспората ми кажуват, брате, момце, не обявувай, майка ми чита изплашена, всеки ден ми ремонти. Шо ни кажеш на жената в истината, бе, брат? Шо ни кажеш? Ти от Чикаго там живеят негде, плакят, кой ти знае какви там пари, кажуват се от Чикаго. Какво от Чикаго? Ти си от Чикаго, 5000 там саати с авион, брат, ще трябва да идеш от Чикаго. Той от Чикаго първ път, който я викам, Господа, викам, чека да натерен. Що, брат, там 5000 куршуми литна само додека траже в кафарата, дека се видим с македонците, брат. 5 гангстерски коли дойдея да не проверят. Нас у Калифорния ги нотепа. Значи ние си сгубихме тражейки го, какво каже го, на Холивуд го тражеме знако, сопират не втор път, нели? Први път со бат дено беме окей, втор път, први път ко бе, той е втория път ко бе в нищо. Втория път уствари ко беме си изгубиме там у Калифорния као у стило, каже го, сопреяне и дека ки одете, мислам следеяне нон-стоп коли. Разбираш, не, тази случка не се кам ко беше, ама първия път, ко си изгубихме, братче, довагят, ние беме екипа македонци, довагят такви гето, разбираш, унатри имаше автоматско, полуавтоматско, ти уши шмайзер, брат, да извадят, брат, воен. Брат, вика, де колодете, вика, вие андеркавери, ков андеркавер, човече, гледа руски акцент. Що трябваше? Тражиме Холивуд знако да го найдем. Луги, сгрешили сте тук едносмерно. Кинотепа у Калифорния усред бел ден, брат. Гангстери, банди, GTA, луги, GTA. Че ти тук туризъм не може да отидеш, ще отепат негде, бе, човек. Да идеш негде, колата ке ти направят перепендере, брат. Перепендере, брат. Гледай ги вие, брат. И шо? Сега я тук всеки ден на плажа да продавеца возам. 11 години съм ми обърнал цяла Америка, я не знам Америка каква е. И викам, луги, гледайте Акина какво е напред. И они ми кажуват, па шо не идеш у Кина? Па вие шо се ето Македония, бе, брат? Нон-стоп читам плукате, гледай кой е победил, вие кой ги тръпи. Шо не си селете? Овай глуми лудило тук, брат. Ово е пред 50 години по ТВО, баш го трябваше видео да ви го покажем.
Баш ово е тоа видео со како се вика, ово е тоа видео со што ви кажував вчера, мислам дека беше подкаст за американците како патуват доле под земјата. Ние горе дупки, брат, дупки, мостови. Пред 50 години што е направено, другари, само се крпи. Русија не е така, оде напред. Кина не е така, оде напред. Здраве, кидам и там. Не, гледай. Што да ти кажам, брат? Дека да живеам, брат? Тоа ли е? Култура ли е ово? Шо е, брат? Идеш на плажата, претеруват. Идеш у ресторант, претеруват. Идеш на бензинска, претеруват. Ма нема дека не претеруват, брат. Значи, минат ги више границите. И овие ги објавуват тие видеа и ги форсират, знаеш, за повише гледаност да има. 764, они ще толкова добиват храброст да правят глупости. Ало бе, човек е срамота. О, председател трябва да излезе да рече, ало, шо нови на сите трябва да иземе дипломата. Шо, брат, култура ли, шо? Шо е ово, брат? Ово е срам за Америка, брат. Срам, другари. Ово е срам, човече, срам. Ово кај е буквално секој ден на улиците, брат. Секој ден, брат. Кина, брачо, идея е Star Trek, Star Wars, брат, тоа е. Кидам и тамо здрави и оттам ке ви снимам подкаст. Не се криете, и у Русија кидам. И там ке ви снимам подкаст, брат. Брат, овие се више, не знам. И сега ако се каже вистината, тоа е лошото. Ти збореш против Америка, брат. Не бе, ја да кажувам вистината, јас сум на терен и ја кажувам вистината, брат. На терен сум и ја кажувам вистината, брат. Тебе тук у Нью-Йорк ке живееш, брат. Брат, там не може, там говедо да јаш, на крава да јаш, на магаре, на конј, не може да поминеш. То тамо е па страшна работа, брат. Страшна работа, брат. Тоа е ужас. Там можеш да утепат како куче. Како куче, усред бел не можеш да утепат како куче. За разлика, јако бев на времето пред 11 години, беше малку по така цивилизирано, не сегде, ама беше по така, имаше полиции и чудо. Сега, брат, не се бави, брат. Не се бави, брат. Ко ќе ми рече некој, Ферари ќе купуваш, тело какво ќе купам, брат, и укочени до осуго тело га, брат. Ќе кулирам. Да пукнат, да века те, ова е побрака стана, Америка. Порака ми пашут, шо, ево. There is a Louis V bag and some packages. There is a Louis V bag and some packages inside the car, locked on a parking spot in center of Moscow, which is the capital of Russia. Try to do this in any European capital. Park a car, a Porsche with a Louis Vuitton bag inside and some post packages and leave it there for like half an hour. Let's see what happens. Here, nothing fucking happens. И ово, шо, величиш ли е Русија, шо, вистината, брат? Ало бе, брат, децата ќе си ги праќате у Русија на школување. Ке видите, у Русија, у Кина, там на туризам ќе одите. Оваа држава, брат, ја гледам ја, разбираш, гледам ја државата на дека оде, брат. Политичарите шо вика, ајде да идеме на нив малку. О, брат, тоа забранува, блокира, Фейсбук ми гасеа, Инстаграм ми гасеа, Твитер ми гасеа. Што треба позити? Па те Фейсбук, Твитер и Инстаграм, другари, не е на Русија и на Кина, на Америка. Значи истите што им блокира, сега кажуват за овие работи. Што треба ја да кажувам за Америка? Браво, супер, брат. 10 години, 11 блокира, сега дојде Трамп, сега супер, ајде, постирај, ама летнало времето. Кој сака да научи нешто, ќе гледа, брат. Ово беше посветив едно доста време. Еве, за 15 минути само биткоин ќе думам, оно другото ви беше да научите пишувам порака, брат, ча правиш Америка. Литаме со Путин, брат, пратиме тука шпионирам. Простокја, брат. По тоа, јас зашо викам, не простокја, дигитално неписмен народ, брат. Значи, Македонија живее, уште се заглавени у Отоманската империја. И пак ќе ви се врне Отоманската империја, ќе видите. Брат, прашај, брат, какво Америка, например, брат, леле, стварно Америка, што викаш, алал да тие да не од нашите деца там да се излажат, да ги утепат, да ги онаат, да не се изгубат времето.
О, ми вика, брат, шо не беше у Руси, шо не беше у Кина. Шо не дойдеш ти тук? Ама я моята работа е супер. Отваряш му профило, че башника врата ово да се гледа. Отваряш му профило, плука по СДСМ, плука по ДПМН, до вчера бил ДПМН, онайма отваряш профило, до вчера бил СДСМ, некем да го правим, нели, политически канал, ама тия ми пишуват. И он ми вика, шо не дойдете, бе, брат, буйрум, шо не дойдете? Продай куке, муке, ако толкова е добро, продайте, аз ки ви найдам дека да живеете. Продадете, дойдете, буйрум, да ви видим, шо ги правите. Умрете за леп тука, брат. Ки умрете за леп. А ако ядете па тая ефтината храна, шо е? Ки умрете за 5 години некоя болест. 5-10 години сте умрели от некоя болест, брат. Сите шо беят тука, тия ще се курче, ще са по 15-20 години, едно 70% първо жените на сите умрея. Какво може 70% да и умрат на жените? Сите умрея от храната и от водата. И в Русия не умират и у Кина, брат, от храната и от водата. Тук умират. Тук ако не платиш, братче, няма игра. Разбирате ли? А они я принтат. Америка. Нищо не знаете вие за Америка, другари. Нищо, брат, не знае. Поема нямате вие. И диаспората тия там от работа до дома. Дай, не знае. Па ако знае они шо Америка, шо не направят да имаме яка диаспора и да имаме яка заедница, брат. Че они пари собрава, те от църквата слушат $150,000 стоят църквата заглавени за вие кажи го, на сапорт още не е пратено. Никой не ми ни върна на мен от сапорт. Още не е пратено, како ще знам каквото. Още не е пратено, не се пратени парите. Значи диаспората пари собрава, парите не знаят да ги спратят тук, заглавени се. Я викав луѓе, дай до крипто да соберем и гарантираме брат на секоя фамилия ки стигне на таквото. Лично на адреса и ки ви покаже блокчейн транзакцията на тази фамилия, бум, толкова. Брат, кой разбира тия крипто, брат, деки ги убедеш македонците от диаспората да донадат за крипто. Че не ли гледате вести? Не ли America Great Again? Не ли Трамп го знае? Трябва да се отепаз бореги за биткоин. И за крипто, и за Cardano, и за Ethereum. Вие се знаете диаспората, ама не знаете ни пари да изпратите да соберете, брат. На църквата знаемето тук облечени, патриоти, националисти, брате, шо да ти кажем, страшна работа. Клошарска диаспора, за това, братчики, си страдаме. За това ги си страдаме, брат. Диаспората е ово, Не е ово само, вие диаспората, брат. Ако си дойдат у Македония, а тук живеят у мизерията, брат. Или фактически вземали се кредити, цял живот на кредити и нещо като ДМК и ние успяваме у Америка, знаеш, имаме коли, куки, не, брат, ти имаш държавата е таква, дава ти кредити и ти едноставно го редовно изплакиш. Нищо. Изключук на мал процент, що стварно се станали богати, ще ги бива за бизнес, що стварно ги бива. Той е много мал процент, разбираш. И патриоти си, и тайно помагат, и се. Ама той е 1%. А 1% диаспора не бива. Не бива. И тия другите 99% ги плукат тая 1%, македонци ще са успешни. Дек сте видели мен от диаспората, некой да ми споделя видео, да ми стая лайк, освен от Майами, Иван. Дека сте видели некой от диаспората да ми споделя видео, да рече, браво, чекай, дай, да му се явиме, да го прашаме, да го наеме, да го поддържаме. Дека сте видели? Клошарана, брат. Клошарана. Диаспората македонската е клошарана, брат. А дремат гледат, брат, я имам статистика, брат. Я имам, брат, статистика тука, брат. Шпионажа. Статистика имам, другари. Статистика. Сега един сад видео ки ми направя. Статистика, другарчиня. Гледай, 800 души живо. Буп. 394 комада от Америка. 100 минути са ги направяме. Чедем колко? Мислям дека 30 минути. 30 минути. Още 10, брат. Да не го гледате, да го гледате после 20 години. И да се надеям дека тия няма да го гледат, що се курчат с извинение, дека няма да го гледат тия овай подкаст и дека ги дойдат в Америка. Како тия дни ще ги имаш студенти. Брате, не знаем пари да ни даеш за авионски билет да бегаме, не бил тук ги нотепат лело, некой гето упаднаме, брат. А слики да и видиш Калифорния, Лас Вегас, брате, пура, човече,
И ми каже, нека що се само планините. Че по-добро сам планите, мечките да ти взедат около да бидеш со македонската диаспора, бе, луѓе. Шо ќе научиш од нив? Седат, оговара се со оговара го тај иде на кафе, со небе, леле, брат, дека си цел ден. Пеколо ги уеде. И ја оговарам, разбираш, ме ја оговарам и плюс од кој дојде у фацата му кажу. Брат, така и така. Овие, братче, замисли па за мен шо збор. Боже се чуе, брат. Боже се чуе, другари. На тия диаспора да ги дойдат от Македония, мислам $2000 на година да ги чарджам, ако сакате. Освен ако не докаже дека сите видеа ми ги има гледано, ама вака црвена линијата да е испунено скрос. Како ми издервира. Сите видеа кои ќе видам на диаспората дека се скрос црвенки, тогава може 1000. Ако се едно видео ми се спуштено, да не е црвено до крај изгледано, тук покажу, $2000, брат. Ете така. Ако не, получете си сами. Експертите, брат. Страшна работа, луѓе. Не дай Боже да се имате работа со тукашите, луѓе. Вие викате у Македонија било по-лошо. Тука, брат. Тоа мислам дека не знам. Мислам дека во земјаните ќе дойдат по-добре ке се и тоа да кажеме да се агресивни и да се да сакат да не поробат. Ја мислам дека по-добро однос ќе имат кога вие македонеци со македонеци ќе имат. Ово тука е, другари, ужас. Една информација не сам добил користа да речем и стварно. Информација да ја претвориш у пари. Една. Завршиле факултет и нешто се курчат. Ало, брат, јас сум со средното, брат, по-убаво живеем од вас. Кажувате упораки, брат. Се упораки, бе. Дај еднаш у коментари да отвориме, бе. Се упораки, бе, брат. Све упораки е тоа оде, брат. 100 души ки ти пишат, брат. Ретардирани. Ба, брат, како да се договарат овие, брат. Како е ден, една мајка да ги е раѓала, брат. Па кога ќе се трупнат, братче, у еден месец, да речеме, 400-500, кога ќе се трупнат, ама сите за истото. То просто си мислиш дека јас си викам, да не е некој од овие службите да е крирал, разбираш и он да е сам, па вешката интелигенција да направила 500 комада такви ретарди и сите да ти го пишат истото. Само не е по-малко така различна тоа реченица. Просто, брат, просто невозможно. Математички невозможно, али Господ ми покажува, Даниел, види какви ретарди постојат. И ја па сакам, братче, пази, гледам, знам какви ретарди имат, па културно ги викам дигитално неписмени, па и да викам сите ще викам се врна у Македонија, 10 луѓе што ги ценам, нели, што имат направено пари, патриоти и све македонци, од различни, нели, да речеме, држави, викат, брата, бе, деки се враќаш, што ти на тебе тоа таму све е страшна работа, хорор. Ја викам, не, брат, библиска земја, библиски народ, заглавени се со мозок у Отоманската империја, викам, ќе ги врнам. Ќе ги онадам, гледај у Русија. Најдел 20.000, шо беше? $20.000 и ги потрошил. А више оперира, че Путин има камера навсекаде. 10 години у затвор. Не е тоа Америка, брат, најдел ги, кој си најде, тај среќата имал. Не, брат. Нема тука среќата, брат. 10 години таму на ко се викаше, на Гулако. Само така, братче. Луѓе, запомнете аналитиката. Ке плачете да одите да живеете у Русија. Не. Ја какви случаи имам видено, саче Боже, брат. Само на нив нешто не е погодено, само на нив ово, брат, напаѓат. И се кријат, видеата се кријат, човек. Видеата се кријат, брат. Нон-стоп тепачки, нон-стоп напади. Те со автобусот ќе помине ке ту тепа, брат. Тука автобуси неколку пати удараа у тоа, кој знае, може да е било нешто слично, само се крие. Ево. Полицајци, братче, замисли. Јас сум бел. Не сум бел, јас сум македонец, да речеме ли, гледат ме како бел. Ја да ударам во Америка полицаец. Знаеш што ќе се деши? Ќе извади ке му тепа. Сиротиот човек гледа, ризикува се го, ово не смее да ги пука, затоа што утре ќе го затворат, брат. А напад на полицајец во Америка треба да земе да ги тегли 20. Шо општо корисно има од овие 20 у затвор што ќе отидат. И еве застануват луѓето, брат, Господ здраве да даде, застануват луѓето да ги онадат. И пак не е насилно да ги тепат, да ги онадат. Ја да бех таа ситуација, ја ќе ги тепав овие 20, брат, црните. Ќе ги тепав, брат, че нека ме затворат мене. Брат, не се трпе виши тука, брат, што гледаш, знаеш, тоа да држиш, тоа не се издржува.
не били сите исти. У моята прилика, аз съм ги видел, разбираш, случаевите, 90% се... 90%! Замислете си. Това е страшна бройка. Майами е по-кул, там е друго, не ли по-богати, по... Другите такова, Джерси, Нью Йорк, Сиетъл, други там държави съм бил. Хорор, ужас, ужас, ужас. Ама, Трамп чубаво прави. Шо трябва? Трябва, братче, Мексико, брат, пушти войската, срамни свест живосоземието там. Там от тия картели ция ги има направено от дълбоката държава, то е страшна работа, брат. Америка е унищото друга. Пушти бе Трамчо, пушти там комплетно свест бомбандири, той е терористи. Но те ги американските деца ги изподругирава, брат. Колко дрого лава, тук е страшна работа, брат. Трамп, верувате ли, е единственият спас, защото Венецуела и ово трябва да ги сбриши, от Венецуела много лава дрога. Комплетно, ама биле ово, комплетно трябва да ги сбриши, комплетно. Затова съм облечен на така поддръжка за Трамп. Комплетно, гледай ово, шо е, гледай. Тия се картелите у Мексико се повече наоружени от армията на Мексико, бе, луги. Тия хеликоптери будат. Украина участвуват у специални мисии против русите и се вракят още по-спремни. Вижте, знаят да оперират и с дронови, и с хеликоптери. Братче, Трамп, я не знам, що чека. Фул, брат, равнение Мексико с земята, брат. Мексико равнение с земята и Венецуела равнение с земята, за да спаси Америка и светото. Америка трябва да би стабилна държава, другари. Тия гангстерите тук, гледаш го, возят скапи коли, нищо не работи. Гангстери продават дрога, продават оръжие, занимават се с нелегални работи. Трябва да слаб саците. То не е расизъм. Ние ръмбаме тук по другите сите ръмбат от сите националности, а вие ги гледаш на плажата се курчат, брат. Соколи, що не може да си го дозволя, брат. 200-300 хиляди, кастъм, пиштоли, чуда тия. От чуя е това, брат, толкова ли? Що работиш ти, брат? Нищо. Смея се. Богатите ли са родителите? Не, нямам родители. Оставени там, разведени. Биткоин ли имаш? Не. Значи, работиш нещо, що не трябва да работиш. Ще трябва да се тръгнат от улицата тия луги, брат. Америка, луги, система на вистинската Америка, какво е направен много як систем, брат. Правичният систем. Все дека тия илуминати и масони не унищуват все живо. Значи, правичният систем на Америка е много яко креиран. Правичният. Значи, какво трябва да функционира? Разбирате ли? Брат, ще кренува много по-зло. Много по-зло е крена работата. И работата не я гледам работата да оде на добро. Не я гледам. Трамп се маче, гледаш протестават му се. Брат, не видов, трябва Хилари Клинтон да биде уапсен, трябва Барак Обама да биде, Фаучи трябва да биде уапсен, трябва за Епштейн да се дознае комплетно све, трябва за, кажи го, кой беше другия, за PDD да се дознае се. Трябва, братче, да се отворят си досия, за Джон Ф. Кенеди да се дознае. Нищо не дознахме, брат. Нищо до сега не дознахме, другари. Трябва да се дознаят, брат, че сите тези работи и трябва Трамп ще по-жестоко да ударя, брат. От това ще го гледаме сега моментално е страшно. Страшно. Гледаш това, брат. Американската армия, брат, че има страшна технология и све. An imminent threat, right? I mean, if these guys are cooking up all this fentanyl and sending it into the cities and people are acting like zombies and keeling over, that's an imminent threat to the life and well-being of the American citizenry. Тие ще ги гледате сите зомбите по американските улиците на фентанол. Другарио, вие го донасят. Значи, брат, Америка трябва да си го стае тия афроамериканци, тия сомалийци, тия там белището. То трябва сите да се пратят до специални институции да се образуват, брат. По цял ден се на улиците и само правят проблеми, брат. Нищо не работят, само се другират, гангстери изиграват и правят проблеми. Това расизъм ли е да кажеш в истината, брат? Овие картелите там не дават на мексиканците да мръднат, мексиканците могат да довадят тук да ръмбат. Че я не съм видел по-вредно нещо от мексиканец, бе, брат. Работе, брат, че машина. Нито се буни, нито нищо. Брат, работе почтено све. Мексико може да биде, до Америка, без да довадят Америка може да биде напредна държава.
almost that entire country. What does that do to Венецуела исто може да биде много напредна држава без да доваѓа тука да работат. Иако нали на почеток првите 3 години 5 не взимат добра плата, а после взимат. Ама може и у Мексико да биде тоа. Може и у Македонија да биде добра платата. Македонија Трамп шо смени од тамо од таа администрација шо е? Ништо. Ништо не смени, истата е. На председател на Америка кога дојде на власт, 4% само мене надвршна политика. 100% треба да смене надвршна политика. Македонија е под окупација. Македонија моментално Европската унија се огоре отпадо. Македонија моментално е пред војна. Балкано е пред војна. И ние имаме амбасада шо прави? Ништо. Ништо. Браќа, ако вие се плашите да зборите, ја не се плашам. Гледајте го ово, брат. Гледајте го ово, брат. Стејт думата у Русија, оде кон тоа да жена што ќе домакинка со 3, 4, 5 деца, да и дури едно, не знам, чекај да, ебо to have as many children. Колку сака деца да има, ако остане реше да биде домакинка, да чува деца, на 62 години, лупам, не знам у Русија на колку години е пензијата, еве на 62 да речеме, може да добие пензија од државата и да се карактеризира како домакинка. Кариера бе, брат, за гарантирана пензија нормално да земаш. А не да ръмбаш факултет, братче, и тука да дојдеш дома, јас имам поголема плата, е феминизам, тука глупости. Правам со некој што знам девојки од Македонија мобет, тоа е страшна работа те фане. Страда те фане, исто како американките стануват, разбираш. Кажуват ми факултет, приоритет, кариера, не бе брат, кариера на жената е дома да има од 3 до 5 деца. Каква е таа кариера, тъй като завършиш економски професор, защото знам си завършила факултет, кога утре ако секој има по едно дете, сега знам дека не сум тај што треба да зборам, треба и некој да дојде тука на терен да ги дознае работите, така ли? Значи, треба да дојде на терен за да се просвети, да дојде до тоа се размислување, за тоа размислување што го имам, треба да дојдам во Америка. Ако сум видел у Русија, у Кина, може да не сум го имал тоа, директно ги сум размислувал другојаче, така ли? Али дојдел сум во Америка што ја кажуват најнапредна држава на терен тука да видам дали е така. И сега кажувам дека не е така, како што кажуват дека е така. И овие ми викат зашо кажуваш дека е така? Треба прималата државата, братче, јас дојдев и сум го видел системо каков е и системо каков е за сите, така и за мене. Ниту ми дадеа возачка дозвола на време, како на сомалиците и на другите, ниту ништо. Сам се изнамачив и се извадив. Додека некои други и дават така. Што треба да речем? Браво, супер, аха. Брат, јас сам одбиван, мислам, рекордна пати за возачка дозвола. Сите какво? И у Мајами, и тука, и Джерси, и Нью Йорк, да речеме. Тука има некои други довајат како сомалиците, одма возачка, социјален, станови, чуда, бонови, храни. То ферли е? И сам пастанав тоа што сум, овие па не знаат тука да се понашат како што треба да се понашат. И тоа на се на готово дадено. Јас што треба да останам утре тука, да плаќам данок, така ли, за овие тука на сила да донасат различни националности и они да се курчат со моите пари. Така ли? И па дури да ме провоцират у продавници, у бензински, у се. Само Русија, братче, и Кина. Тоа е, брат. Го, братче, русите текнаи, и тоа Русија не е фул ослободена, исто хазарската чизма ги држи нив. У Русија, другари, домакинка, може да се избере женичка да си има 3 до 5 деца и после се еме пензиичка. Теви кариера. Одете у Русија, да завршите кариера. Нема ништо страшно ако со жените со некој русин. Иста ДНК сме, да знаат. А па после дојдете у Македонија, направете бизнес и купете некој куќа. Ја, многу ми мило. Пред 22 години го погодив и шок се дешава. И днината на жените е да имат од 3 до 5 деца, за да постои, не се докажав преска, да постои економија, да постои држава, минимум треба да има од 3 до 5 деца. Една фамилија. Минимум треба за тај систем, за пензија, за сите тие работи, за таа држава да функционира, минимум треба да има од 3 до 5 деца. А не е по едночко дете и свето доде дека отидел. Македонија да има сите по 3 до 5 деца, да не моравме да се иселиме и да имаше жени со руски менталитет. Значи,
Не за джабе тамо е таа Руската академија на науки, не е Македонската академија на науки. Македонската академија на науки, а.к.а. библиотеката на Александар Македонски, ја чуват под Ватикан за тоа оти. Ако отворат, јас сам читал делови, другари, па сам се на овај левел дојдел. Вие не сте читали. Ја овие очи што се виделе и вие уши што се слушнале, вие ако ја направам подкаст, само може да го слушнете тоа. Вие сте дигитално неписмени да го ископате тоа, брат. Не, гледай. Tire changed a couple hours after she says a man Полиција напаја, бе, човече. Police say he robbed a bank and tried to carjack her. He just was like screaming at me, trying to. He had the knife. Palm Beach County deputies say around 3 o'clock Friday afternoon. Брат, ово е, ке речат голема држава. Луѓе, ово е ден од илјадото денеска што се десиле, што го видиме. Ништо нема на вестите, ништо не се информира. Тука ако се изваде, тука ако се вадат дневни информации што стварно се случува. Например, ако ќе кренам тука до плажата, ќе видам 50 собраќајки хорор, тепачки и чуда, враќам се дома, на локалните вести нема ништо. Ништо нема. Значи јас сам видел 50 у 30 минути вожња. На телевизија доваѓам нема ништо, на интернет нема ништо, тук там една ако се појави. Замислете си вие колку се крие на месец или на година. Значи така да, другари, секој дневе ова, брат. Ово е да ви одговорам за тие баш што се од крипто, што ми брмлят нон-стоп за шо, брат, абе, шо е работата? Секи ден, другари. Секој ден е ова, брат. Ово е сериозен проблем кој што треба да се реши додека не е излезел од контрола. И овакви исто лудаци. Вие мислите, кај нас ли е политички е заебано? Брат, овие се тука пукат, брат. Тука секој има оружје и тука се пукат за, гледај, за знак од Трамп што ставил го пукат, брат. Шо ни живееш во Америка? Бујрам дојдете тука. Може ако стајате од овие двете вашите политички партии нема да онаде. И кој ќе им пише такви исто, па тај да ги подберам малку и нив. Брат, абе, биткоин толку крај, брат. Брат, 11 години ми зборите за тај биткоин дека е крај, бе, брат. 11 години ми зборите за биткоин дека е крај. И уши колку ми го зборите, уши додека сте живели, брат. Биткоин бил крај. Кај како оваа игра што е крај, така и биткоин е крај. За вас ово е science fiction, брат, ово не може да го изиграете. Крај било ово, крај било оно, експерти од дома, експерти, братче, за сите теми. Бујрум, бе, брат, бујрум. Бујрум, дојдете на терен. Тука, па идете до, кидам и у Русија и у Кина и там ќе ви снимам. Ама бујрум, дојдете тука. Дојдете, еве да видиме што ќе преживеете, како ќе преживеете. Бугарите и србите више почнаа хравати, босанци, црногорци почнаа да бегат. Македонците останават и жена му има, знаеш, оно кој ќе се покундурче некој, разбираш, само многу е лошо измислено тоа селјак. Тоа селјак е, братче, највредното нешто. Кога се покундурче граѓанин од ефтина чизма, треба да го сменете на скапа и кој ќе рече, о, брат, у Америка куќа оно, плаќаш тука 6.000-10.000 долари на година данок за да имаш куќа, брат. Која лудост е тоа, брат? Нон-стоп треба да поддржаш некои луди суми за мајстор, брат. Луди суми за мајстор, брат. Нон-стоп треба да се убиваш од работа за да платиш сметките, брат. Храна чудат се, брат, секој ден, па дури органско да го купиш, брат, се некој треба купиш го органското и се тресеш, брат, дали ќе има рикол, оноа, дека треба да се врне. Органското, леле, еширихија, ташакирија, се некоја болест, брат, се некој нешто, утаква ли земја сакам да живеам ја, брат. Секој ден има драма за нешто, брат. Ама што читаш? Па ајде умрам од еширихија коли, кој сегаш? Секој ден нешто има, брат. Да идеш да видиш, ај, Мајами, сум работил, таму инспекцијата заради туристите е страшна работа, брат. Не дај Боже у Мајами да ти дојдат, за цела Флорида, не знам, у Мајами не дај Боже да ти дојдат инспекција да не ти е чисто. Ке ти ебат мајката со извинение, ке проплачеш, брат, ке се покаеш, што не си изчислил. Тука, другари, ако дојде до Сиетл, нем да ве лаже ѓаволо да јадете у ресторант, освен ако не пишува excellent, па дури да пишува excellent, треба да најдете некој пријател што го познавате од кујната или да се направите луди од Европа, сакам да се видите, а видите кујната од позади. Нем да некој така да ја прегледал преку прстите и да е excellent. Тука само луд човек може. Ја у тие места дека јадам, имам луѓе.
и съм видял дека ядам. Иначе тука да ядеш, брат, ти можеш това последно да ти е. Толкова е нечисто, толкова е то е страшно, брат. Нашите македонските ресторанти, ще се вие. Ево Скопие сега, скоро гледав там у Скопие какви ресторанти има. Човече, то е Лас Вегас, то е Райо, то е 20 звезди, какви Дубай са 5 звезди хотело? 20 звезди луги е това, брат. 20 звезди са ресторантите, братче, у Македония спрямо во. Услуги на келнер у Македония. Брат, то е како на Александър Македонски времето култура. Здраво, чао. Фаца, брат. Понапред ме нервира вода, шо не ми носят едино. Тука водата ще те донесе, брат, с раката факе тия коцките и факе и парите и ти стават. Страшно, брат. Да му речеш, трябва да си изпод тепата, брат. Чашата ти я дръжи, а факе отозгоре я дръжи. Уши викам, шо брат, стай го пръсто натра. Отозгоре факе, чашата ти я носи така. Я в Македония на обука ги учи в американците какво да държат чашата, брат. И ти дома какво да държиш чашата? Бъркаш си носо, чеш си газо и така. Нали, твой си е, брат. Страшна работа, човек. Овия се тука, не знам, много назад от свето за много работа. Не знам, що ги учат тия школи, другари. Не знам, стварно, най-искрено ми кажу. Не знам, що ги учат, ама... за крипто е. Кажа ви за Америка ви я разкажа в приказната, кой сага да гледа. Плюс пропратно ви провратов за крипто. Цизи ваши омиленио, шо бил на Binance, а не е на Binance, шо бил мафияш, а не е мафияш. Вика дека ако имате биткоин, ке видите богати. Ако не, бурим, дойдете да работите ово. За Швейцарска. Луги ще живеят от Швейцарска, ми викат, брата, шо ти на тебе у Швейцарска биткоин, такви глупости не постоят. Това да вземеш авиона от тука, да идеш там, да го отнесеш пред банкомато, да го отнесеш у Лагано и... Ко си викаше другото? Лукарно, да го отнесеш кай граначалниците, па граначалника да го те по канцеларията там, брат. Се било ай, се било фейк, па се било бабъл, само шо не експлодирало, само шо... Ало, луе, да. Що дознавме за вас у Америка, що сте направили? Нищо не ви знаеме сметките, нищо не сме видели профитабил на компанията, нищо не сме видели на колко македонци сте помогнали, нищо не сме видели, брат, дега сте инвестирали подкаст, транзакции, тука, ово сме направили. Що сте направили за Македония, за воно, колко македонци сте помогнали, вработили. Никаква статистика, ама упораки, брач. Експерти. Геополитика, аналитика, воземяни. Ама за воземяните са извинени се посерени. Нещо. Братче, шо мислиш? Мислям. Не дай Боже да сте тука. И аз се чудам вие защо още не ми пракете какво. Документо и да бегам от тук. Айде да речем сега обична комета, ке дойде като прва в тест фаза. 2035-та. Македонче да не рече не сте кажал. Ако си тука, брат, има поканки, Скопско или ДАП и ке ви гледам. Брат, знаеш какъв монитор ке купам? 120 инчи монитор, ке соберам гейминг гардата и ке ви гледам тук какво се гонят до совия леталиците, шо ви се смешно. Едва и чекам да дойде 2035, брат. И ова брат, Binance я плукат. Брат, това на Америка го имаше всекой ден на вестите, брат. Шекил Онил уши да си легнеше да спие со него. Том Бреди, милиардери, брат. Стар Атлас ги закла 15 милиона или така 15 милиона. Брат, шо ви е Стар Атлас, шо се развива толкова бавно? Гледай го, брат. Хазар. Шо не е у затвор? Дека е? Ово на затворник ли? Ако беше у Америка у затвор, до сега го избодех и го степа. Кой знае на кой остров? Кулира, брат, агенто сега си ужива, пливка си 20 милиарди, ке живее цял живот, ке върнеме ке... Кога ке ги върнете, брат? Па трябваше да върнете у крипто. Толкова години ги държа у крипто, направия пари, сежи улитна, чеки ви ги даем у кеш. Дайте ги у крипто на лугито, брат. Дайте ги у крипто и дай да ги видим адресите, кой се. Типа го с опатки го покажва, брат. Я още кажа, ово е преврантска фаца от километра се познава. Ето са американските берзи, брат. И они плукат по Binance. Бе, другари. Американските берзи не можат сокина още 2000 години, брат. Още 10 рампа да стават. Добро е тука, малко мърнало е на нагоре.
Еви ги Америка, ово, брат. Седеш си дома и отнъжка блекаут. Блекаут. Ти, брат, ще правиш паника от плажата, снимаш видео. Един ми беше припишал изгубен случай на мистерий, као, брат, не, от 2012 не може да го пробия това. Абе, другар, нищо не трябва да пробива, тем ти върнав, ставив го 30 дена на блок и се познае кое. Нищо не трябва, мързите да гледаш там 40 минути подкасто, ама знаеш да прочиташ. Плашил съм народо и дело нещо. Че глупи са американците тук, шо бункери от милиони онадуват и ги пунат. Това се вика паметен стратег. Иде не иде, он си е спремен. Кога е да ке дойде? Може у негово време няма да дойде? Дедо му го е направил, не е дойдело, татко му го одръжува, не е дойдело, син му може ке начека да дойде, ке се скрие. У Македония шо има, брат? Все живо нищо. Уж от Югославия и това го изкопае и го нищия. Ако имам Македония, ги ви снимам подкаст да имам дали стоя тази скривица, дедо ми ще е направил. И имам право. Не дай Боже ключа да не ми го дават. Да улезам. Това има да биде скандал невиден. Дедо ми има градено, сакам да имам да видам. И имам право на тази адреса се водам и имам право да я посетам да видам. Аз се плашам да речем защо следува. Сакам да идам да видам. И кидам и ги ви снимам подкаст да ме подсетете. Братче, тук е, бе. Америка, ме. Все живо падна, брат. Блинк. Блинк другари. Гледай, само да не го измествам. Го. Системо. Не може да се види. Блинк. Скрин е тука. Го. Гледате ли го? Ово е сензоро. Главното компютърче шо контролира да се види. Главното компютърче шо контролира, шо контролира целият систем дома кай мене. Гледаш кой е стан. То да дойде мафия да не може да го знае. Там няма да му текне, тъй като имат мозък. Пластична китка да се крие. Не ми гледат подкасти с реки. Брат, да паднами и не ми работят камерите. Баш, братчо, най-заебаното какво. Баш най-заебаното, каже го, време, кога мафията тук, гангстерите излава, тогава и знаеш що е най-интересно? Вие знаете като тук се живо, пак и отнешка почуват тук, я до Сабайля до 7 не спав. Почуват матни коли, чуда тук да се движат низ одмани, да видят кой спи. Ке мене оваа силица тук, шо е, никош не се гаси. Една се сека ще остава тук, една такчки там и надвор. На човек, ки дойдат, знаят тук, аз съм геймер, остава нели компютъра, копа стар Атлас, остава малко да се гледа компютър и они мислят дека некой нон-стоп седе. Нашите куки никой днешка не се пипнали. Ония другите си ги благословия. Ще дадем тук топличко. Сите ги благословия ония другите куки, нашата още не са от гущеров тактика. Ама що сега да кажем? На мене камерата с крос система беше паднал. Не работеше. Тук пиштол на маста и седеш, чекаш да видиш. Това е Америка, брат. Чекаш да видиш, защото вие знаят и он е така е паднал система и ги дойдат да те посетят. Тук без камери може да опадат много лесно. Сите комши, ви кажу, нямам комши, защото него имат ограбено или нямат и пробано да го грабят. А живеем прилично безбедна такво. Насела са сите добри комши и све. Повечето се, нели, повечето се американци и богати американци. Що да кажа? Биткоин, братче. Биткоин, другари. Пак я кажам, куките да продавам. Кола да си продай, куки да си продай, степ си продай, све продай, братче, купи си биткоин, брат. 2035 ке видиш много по-богат и много по-срекен и много по-малко ке замарате упораки, отколко сега, брат, само кукат. Знаеш колко ми изненерва днеска, брат? Не днеска, ломи се насобрал неко дена, брат, само ми кукат, бе, брат. Човече, брат, дай, големи мажи, деца, фамилии, брат. Експерти за сите теми. Не е така, другари, не може да ви попуща човек. Не съм я характера, защото би ви попущил. Може да ви избришам на поръките, не ми досагате, ама не, гледаш колко съм посветен. Цял подкаст ки ви направям от един саат. От цял саат ки ви направям подкаст, ки ви посветвам. За крипто, стигичката от крипто, за крипто е. Цял саат ки ви направям подкаст, бракя, за биткоин е. Чекай, що сме днеска? 21. Ама да, от више един сад. Значи, кога станам другари, събали да видим що се дешава, дали има експлозия некоя. Време, братче, на края на воя
Ама само вие комарджиите да не стават па леверидж да играят, виж ми си приконова, брат. Айде тай, брат. Много сакам. Нямам кеш, много съм слаб со кеш, много лъжив от тези игри. Едно какво бигчи, укочене да го ставам, брат. Ама и мечката, знаеш. Бул маркет и бер маркет, бико и мечката, какво се тепат. Много ми си ово, брат. До душа ова, ако не се лажам, имаше у Майами една такава скулптура. Не знам от що беше направена, някаква луда сума беше. Ама не можах да се сликам, защото много народ имаше. Ово иначе, не знам дали смея да го пущам. Краток сериал, мислям да ги се избория, да добият бюджет Атлас на не знам колко бяха на година. Да направят сериал за Стар Атлас, що е доста интересен и ви го препоръчвам да го гледате. Към мене го има споделено и кой сака, повечето ве мръза, ама кой сака може да гледа. Расне играта, ново е трафико тука. Ово е се обрекява, замислете се, ще се движи. Забързано, не ли? Гледай колко бродови има. Ово е све елитата, тук поимаш по 100 000, 200 000, 5 милиона, милион. Много малко играчи сме, за жал, 5000 активни играчи сме, ама све со $100 000, со 200 000, со пола милион долари портфолия бродови, какво изгледат. Натално ке бидат, ке се гледат и стварно и бродовите. Проблема е, другари, Стар Атлас, що да ви кажем, нема американците. Чекат първо да се развие, па после, не знам, нека да опадат толкова. Развива се играта, да се надееме 2030 да достигне много по-голем връв. Я правим профит, ама другите македонците нямат пари да играят Sage Labs, ама да се надеям дека Пайо, Андрей Пайо, поздрав до Прилеп. Секоя му чест, брат, троица играчи донесе, ке увидим овај новиот дечко, двајцата ще ги донесе дечките, брат. Бойко и... Сега забравям името, брат. Kezijam, ако не ги напишем на лист тук да ме плукате. Много, брат, много поръки имам. Християн ки го биям. Пишува ми на месенджер, пишува ми на Дискорд и ми пишува на шо беше на Инстаграм, мислям дека беше ми пишал. И викам, сега па коя 50 християн ми пишуват. Викам, Християн, ти ли си, брат, това е гейминг, вика, мислям дека ми беше през пишал. Да, вика, аз. На 3 платформи, брат, ми пишува един човек. И не е само он, и други такви имам. Тук ми пише, там ми пише, там. Я викам сега някой друг християн е заглавил, или Мариан, или Райко, или Петко, заглавил е нещо со крипто, сакам да видам. Таков радознал човек съм, сакам да помогнам. Брат, че гледам истио на троица, на 3 различни платформи и 4 ми пишуват, трябва кютек. Али секам чест на Пайо, на Андрей, шо донесе 3 играчи, дечките 20-та днес се докажа каже го и Пайо и Християн. Да Jesus, много як. Много яко е, ако се тепам и нещо, ако се деси, ако спомня Jesus, това да ми просто Господа, ама. Он знае дека се зафракаваме. Интересно е, когато се соберем още повече македонци, брат, заме си да играеме 20 на 20. Овие прилепчани не се, интересно ми е, тази генерация сега по-млади са от мене, не се толкова дерат, не викат. Я, брат, че се дера, викам, глучини ударам, ама той е лек. Много вие от прилепител, млади дечки не знаят. Но наше време, брат, се кръщат тастатури, глучиня. Финтата е гейминго, другари, не разбирате, да не сте дома, трябва да сте интернет кафе, от дома, ако се дереш, ще ти скапат главата. Да си издереш, да си извикаш, разбираш, като на планина да си, това е плюс терапията. Плюс играеш, от друг свет си, плюс се дереш и си извикаш. Вашето дете трябва да го пратите у интернет кафе. Здравия, може да отворим някой яко интернет кафе в Македония. Трябва да се издере, да се извика, да се изонада и после дома ке биде ке спие, разбираш. Планина и гейминг е исто. Само трябва да ги направиш у едно. Разбираш, на планина се оде, не се оде само да я скара. Планина се оде, Господ ви крал, се дереш до дека те слушнат, брат, да викаш, да излезе тая енергията ви, другари. И аз защо я викам, много дигитален неписмен народ има. Ки ги водам геймерите, има да се соберем у един автобус, падна ми думата, ки име носо да се дереме. Това ке биде хит, брат, видео. Ки име ке се дереме и ке ставаме горе, ке геймаме насред планината носо го. Братчо. Видовте ли? Да се надеям дека видео одеднъж ка се осветли цялата соба и баш после ке видам дали се фана на видеото това. What the fuck? Не знам дали се виде на камерата, ама Америка. Значи, шо е лошо тук? Не е дека нещо божествено чудо. Шо е лошо? Значи, може да изгоря компютъра, брат. Иако имам скапал въква тук. Значи,
Еднъжка толкова много дойде струята, що замеси ми пукнава 2 силици. Телевизора се изгаси, компютъра се рестартира. Тук в Америка струята е страшна работа, брат. А и време е да се гаса. Лера, ово ми се... Ово ми се много свига, брат. Това е херой, не можел да го купам $700, брат, ще уйде. Не можел, тая го кликна пред мене, брат. Много ми се свига овай. Овай скин е science fiction, брат. Устор, гледай го, брат. Са не ми свига, ово фитнес шо е, ама добро flight engineering. Major. Много яко. Овай, ако падне на цена, много я мерак да имам овай скин, брат. Много е як. Много. Другари, то е, очекувам ово да се десе. Чекай да направим принт скрин. Ово е много яко за какво. Очекувам, другари, ово да се десе и да си дойдем в Македония здрави и живи. Престанете да ми правите поръки, брат, какъв е тази документ. Документ за 24 сада или за 48 сада, да може да се качам на авион да дойдем преко транзит минимум 2 земи да си дойдем в Македония, брат. Какъв може документ да е? Сигурно няма кралови на Англия да ми пишува писмо, брат. Всеки ден по 5 души ми пишат какъв е тази документ, ще го гледат посто, брат. Какъв може да е, брат? Документ, брат, за да можем да излезем. Чекам и то е. И аз сагам да си дойдам. Четвърт месец, колко стана, виж, не знам. От юни месец чекам. Юни, юли, август, септември. Че я не знам никой месец ми вижи сега. Октомври. Боже, брат, аз съм до септември заглавил. Пиво ми трябва подитно да вземаме ночко. Другари, трябва едно пиво за оваа нервоза. Ово трябваше, ово е терапия от НСА. Да не ме разберете погрешно, брат, дека не е ово за... Ово е терапия, се вика. Ако нещо така ви изнервират опоръки, няма на кой да се жалвам тук. Самсунг. Братче, терапията, 500 души ги го гледат и автоматски, братче, сум излекуван. Buy as much Bitcoin as you can and hold it for as long as possible and never sell it. That's one of the goals, yes, but I think what makes us different than a lot of these other businesses is we plan to build Bitcoin products as well. Видео, I mean, вчера трябваше да Foundry Group is прикажем, Heather and защо? myself. I founded and lead Strike is one of the bigger Bitcoin financial services firms in the world. Tether obviously is one of the Не бе, чекай бе, брат, знаеш дека... Овие видео я покажов ли ги бе? Ово, другари, не знам дали е AI, али знам дека, мислям дека не е AI, имаше го тая робот. Ово, другари, поздрав до бракета балканците, у Америка наскоро, братче, ќе останете без работа. Ово, братче, вчера, ово сакав да го кажам и гасам, Warcraft 3 ќе излегне, леле забрив колко се викаше, Warcraft 3 ќе излегне, Warcraft 3, какво се викаше, брат? Скоринг нещо. Warcraft 3 скоринг нещо. Страшна работа, другари. Та едино некоя стратегия, ще се върнам да играем, е то. И StarCraft. StarCraft. Това е стварно, другари, интересно. Да, тук съм. Тук съм, другари. Другари, това е я терапията съм я направил и 388 безконечно. И 391, машала, браус. Чао, другари, терапията съм си я направил, кой сага да гледа, кой не, да е здрав и жив. Трупайте Bitcoin, Ethereum и Cardano и 2035-та ке ставите слика, ке тръгнете слика конечно сликата от Тито и ке ставите сликата от мене. Тук може и посадина да направите 2035-та така нещо Star Wars, како се пукаме тук ласери масери. И ке видите дали съм бил право за 2035-та за Project Bluebeam. Ке викате, брат, овай му ги гледа в подкастите. Ке почнем какво да се облачаме, ке видите. Памнете ми думата. До сега за сега съм изпадал право. Ке видим 2035. Да се надяваме дека не е сега за колко изпая. Чао.